21 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. Утре ще бъде предимно облачно. Вятър ще е слаб от север-североизток. Максималната температура ще бъде 17 градуса. В петък ще бъде предимно слънчево. Вятърът ще обърне посоката си от юго-изток. Минималната температура ще бъде 2 градуса, а максималната ще бъде 17 градуса.